който имаме в момента. Съгласен съм с вас. Сега, доколкото разбира, вече имаме готовност да включим хора в публиката с въпроси. Мария Кордон може би вече е взела своето място при хората долу. Те и без това са много емоционални. Варна направо ми пълне сърцето тази вечер. Толкова много хора и толкова активни. Мария. Да, Ники, точно така. Най-нетърпеливите варнаци да задават въпроси. Най-нетърпеливите първите двама, които искат да зададат въпрос на кандидат-управниците на Варна са до мен. Слушаме ви. Кажете директно на въпроса. Добър вечер. Всички знаем, че Варна кандидатства за Европейска столица на културата през 2019 година. Бих искал да помоля кандидатите за кметове да кажат как биха представили града ни с няколко думи на чужд език. Ако им се налага. Много лошо се чува на сцената, ще ви помоля да увеличите и тук да увеличите звука. Така, имаме още една дама с въпрос. Нека да я чуем и нея. Това е страхотен въпрос, провокация. Как бихте представили Варна на чужд език с няколко думи? Кой каквото знае, който знае английски, английски. Който знае руски, руски. Страхотен въпрос. Това е въпроса на вечерта, въобще въпроса на кампанията. Който знае турски, турски. Който може на цигански, на цигански. Човека каза на чужд език. Кмета Йорданов, действащия кмет. 3 езика. Culture Capital of Europe. Културна столица на английски. Европас. Културна столица Европа. 3 езика знае. Господин Бареков. Нека да чуем останалите и тогава ще ви дадем думата. Добре, по повод на протеста. Да, господин Нетков. Аз като представител на туристическия бранш също, винаги ще кажа, че Варна е много красива, затова ще кажа la plus belle ville de Bulgarie. След това ще кажа the best city in Bulgaria, но това го казвам не защото Варна в момента е така, а защото тя трябва да бъде такава и за това се борим. Чудесно, 2 езика тук. Господин Марешки. Аз като един обикновен гражданин на Варна, който си карам колите по същите тези пътища и влизам, няма Ламборджини, имам Бентли и други коли. Попадам в същите дупки, в които попадат и варненци, и затова на руски ще кажа Варна после война. Варна после война. На руски. Вие на руски трябва да говорите. Аз мога на всякакъв език, но да почваме с английски. Мисля, че най-правилното изречение да сам beautiful town in the world. Няма смисъл да се превеждат тези така знакови неща, които се казват. Йордан Андреев, НДСВ. Die Warner Stadt ist eine gute Meerstadt. Супер, на немски. Липсваше ми немския този път, понеже аз не го знам немския, току-що ми подсказаха, че сте казал един хубав град на морето. Така ли е? Супер. И господин Костадинов. Varna is the most beautiful town in the whole southern Europe. Супер, браво. А сега да го кажем на български, че Варна трябва да бъде град-държава. Ето това е истината, за която ние трябва да се борим. А чист български език. Дали искате да отцепите, да не направите тук Варна феодално? Само, може ли аз да добавя? България без Варна заминава. А Варна трябва да бъде и наше призвание. Господин Бареков, всички кандидати казаха това, което е и моя мечта. Варна да бъде хубава, да е най-хубавото място, само че аз единствено казах каква е реалността след това управление 20 годишно на Варна. Да, обаче пък за вас говорят господин Марешки. Веднага ви дам един провокативен въпрос. За вас говорят, че вие сте пръв приятел на господин Йорданов и всъщност вашето участие тук е да отидете на балотаж двамата и Варна да избере него. Много съм ви благодарен. Нещо като Волен Сидоров през 2006. Много съм ви благодарен и без това беше встъпителната ми реч. Точно понеже са